Комплексът Светилище на нимфите и Афродита се състои от общо 7 сгради. Това е трети сезон, в който екипа на доктор Веселка Кацарова прави проучвания на огромната сграда, която се намира в началото на поляната в близост до извора. Тази специална сграда, която проучваме вече трети сезон, е известна от първите археологически проучвания на това място, проведени през веднага след Втората световна война от нашия стар професор Иван Венедиков. Тогава той е имал шанса да види част от зидовете, които са стърчали на повърхността, и даже голяма част от плана на сградата е очертана по изгорелите треви в края на лятото. Тогава професорът вярвал, че става въпрос за театър, но днес археолозите са на съвсем различно мнение. Нашите проучвания показаха, че очевидно не става въпрос за театър. Липсват едни характерни за театралните сгради радиални зидове, които свързват двата дъговидни зида, където по принцип се разполагат амфитеатрално седалките. И сградата, освен това, отпред, пред дъговидните зидове, където би трябвало да се разполага оркестрата и скенето на театъра, в тази част се развиват помещения, жилищни. Археолозите вече са успели да открият и част от мозайката в едно от помещенията. То е имало представителни функции и там са се провеждали пиршества. Помещението е със значителни размери. Първата в комплекса, която намираме запазена в такъв обем, защото от предишните ни проучвания имаме данни за наличие на мозайки и в другите сгради от комплекса, но за съжаление до сега ги намирахме само в изключително фрагментирано състояние, очевидно целенасочено разрушени. Намираме само малки остатъци от тесери и много малки фрагменти, които не могат да ни кажат какво точно е било изобразено на мозайката. Сега се надяваме тук, в тази сграда, най-после, че сме попаднали на запазен мозаичен плод. Как са живеели създателите на огромния комплекс, Тит Флавий Бейтюкент и съпругата му Клавдия Монтана? Какви са тайните на светилището на нимфите и Афродита и какво още откриха археолозите? Отговорите на всички тези въпроси очаквайте в предаването на ETV в кадър.